9 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 64%, атмосферното налягане е 1032 хектопаскала, по-високо от средното за месеца и се движи равномерно. След обедните часове ще се заоблачи, валежи не се очакват, ще духа слаб вятър от югоизток. Очакваната максимална температура няма да надвиши 11 градуса.